Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Happy Use. Както виждате, започваме с Pogrom Holidays и освен това искам да ви кажа, ако забравили, това е официално едно от последните ми видеа за тази година. Окей, хей! Добре, на мен ми се махнаха краката. Някакво откачих и без да искам. Просто... Какво? Добре. Опала! Да, съм про, момент само. Така са. Как да се кача там горе. Леле, това ще бъде сега дълъг път. Така, направихме го, за жалост трябваше да се разпална, понеже умрях по много тъп начин. Но така пък поне като съм цял скачам повече. Опа, опа! Сега, защо ми се мисли, че ще има ауат? Че ще има някакъв друг край, като това между топките или отдела, знам, сега ще ви ме. Така. Охама! Много тъпи борчета! You're getting close, добре, да видим. Къде има, ето го финиша! Can you make it here? Опа, what the fuck? Предполагам, че трябва да скача на къщата или? What? Не, няма. Еми, значи просто го правим. Yeah! Така, ето и едно колено, специално за Коледа. Така. Здрасти, дядо Коледа! Oh my sack with gifts has fallen down on me. And now, oh... Коя е тази буква, бе? Не знам. Просто ще пропусна. All across the city. Така. Can you help me find the gifts again? Окей, да му помогнем, пичове. Така. Ето един подарък, как да го взема? Аз мишката, добре, така, момент един. Два. Да помогнем на стария дядо Коледа. Нон, две, три, това е 4 май. И на тук има, бе. После ще ми даде ли обаче да покарам неговата шейна. Искам да направя малко дрифт в селенчетата. Така. Така. Да видим сега. Сега какво ще получа? Thank you for playing Victory! Браво! Време е за Rope Swing Impossible. Я имам колко е... Леле, мале, това наистина може би ще бъде Impossible. Уоу! Ето колко Impossible! Направихме го едва след петия опит. Оу, ея. Пого файт. Пик файт. Виждам колко са ти големи. Бум! Това е мое място вече. JB! Направо го размазах. Гърлфренда му. Леле, дори приятелката му е по-напред от него. Уоу! JB, дед. Той защо има катани? Аскари са тука. Ах, добре. Слез ми от лицето, глупак! Да. JB мам. Абе! Маре, какво аркео само. И това е... Грандмата... Не, бабке, защо? Ужас! Бабата ме уби! Snow Jet Fall! О, Jet Fall не съм правил толкова време. Леле, мале. Леле, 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 леле. Аз ги хванах, оу май, това ме разкъсало сърцето ми, добре. Летра, първо може да бъдеш. Леле, изчеза ми малко какво. Спокойно, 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 спокойно. Спокойно, оу, сърце, душа, давай надолу. То оцелява. Сърцето ми ще го направи. Защото там обича мали червата ми. Ох, че да ми се разлузиха, фак. Еее, мина го, само че само сърцето ми го мина. Време е за малко мотофлип. Ха! Не, фейл. Така. О, това беше добро. О, май гад. Ха-ха. Добре. Фейл. Аре. Абе, защо винаги правя някакви невъзможни? Ми е много чудно.
Защо винаги трябва да направя някакво невъзможно? Оооо! Impossible, давай! Опа, това па се щупи. Дай са, no way! No way, no way, no way! Е, за малко беше no way. Време е за Robson God. Така да видим. В момента сме Господ и тръгваме на някъде си. Сега какво трябва да направя? О, тегли ме! Тегли ме! Не! Беше опасно! Опасно! Парах се с лактите! О! Защо съм толкова добър? Имам само една ръка. Оли. Пап, изрикна машината, браво! The Wizard. Това съм магиосник. Нинджа Самон. Какво бе? Какъв Нинджа Самон бе? Ариде. Нинджа атак. Снайп. О, ще ги изнасилваме. Добре, добре, добре. Давай, давай. Аз съм магиосник. Уу! Черна магия. И сега какво? Кабум! О! Кой не е? Е! I'll get my revenge, той вече си отмъсти. Леле, шит, умрях. Така хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало, ако така може да го харесате. Да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си ми следващия клип. Чао!